Добър вечер и честит празник на всички деца. Бъдете здрави! Добър вечер. Гледате Централната информационна емисия, представена от екип 2. Българската новина на деня се отнася до децата, разбира се. От днес можем да купуваме с намаление лекарствата за малките българи на възраст от 6 до 14 години. Дано не се налага, пожелаваме си, а подробностите ще чуете след около 5 минути. Международната новина номер 1 и днес е съветско-американската среща на върха. Целият свят е насочил погледите си към Вашингтон, там е и нашия специален пратеник Тома Томов. Предлагаме ви неговия репортаж веднага. Най-големи резултати. Най-големите за сега. Може би съм оптимист, но остават още 2 дни. Това са думите на Михаил Горбачов. И сега, докато слушате този репортаж, Джордж Буш е очи в очи с него в овалния кабинет в Белия дом. Късно тази вечер те ще подпишат серия споразумения от покупки на пшеница до забрана на бойни отровни газове и стратегически ядрени оръжия. За някои от тези преговори си спомням от повече от 15 години. Те са изключително сложни и комплицирани. Атмосферата тук, за разлика от предишните срещи, когато общо взето те приличаха на среща на двама ковбои с ръце върху пистолетите, сега по-скоро е като една весела панай сиеста. Един панаир с огромна огърлица от холивудски звезди, супер дипломати, професори, политолози, стотици американски и руски военни, икономически и финансови специалисти. А екрана е задръстен от знаменитости и спокойно може да срещнеш на улицата, например, академик Дмитрий Лихачов, ръка под ръка с Айзек Азимов и Рей Бредбери. Джейн Фонда, Грегори Пек, Тед Търнър, Хенри Кисинджер и десетки други още слушаха с нощи Михаил Горбачов, който ги покани на шампанско и черен хайвер, и говори за демоните, с които ежедневно трябва да се сблъсква в борбата си за победата на перестроечните процеси в Съветския съюз. В този момент може би се прави опит да се преодолеят различията на двете страни по германския въпрос, след като вчера до някъде те бяха намалени. Разисква се, според информирани източници тук, компромисен вариант от 9 точки, който постави известни ограничения на бъдещите въоръжени сили на тази страна. В фокуса на вниманието на двамата лидери и обединението на Германия, новите структури за сигурност в Европа. Това е ден втори на една среща, която трудно можех да си представя само преди година. Среща, в която Съветския съюз и Съединените щати заедно, подчертавам, заедно вървят в една посока към свободата и демокрацията. Късно с нощи на аерогара София посрещнахме мистър Реймънд Кендъл, който е генерален секретар на Интерпол. От днес той е участник в съвещание по проблемите на наркотрафика по тъй наречения Балкански път. Ако инспектор Катани беше останал жив в последната серия на Октопод, той сигурно днес щеше да бъде в София и в тази зала. Не, това не са артисти, а най-големите специалисти в борбата с наркотрафика от 9 европейски страни. Предполагам, че доста престъпни организации биха желали да бъдат тук и да разберат за какво си говорят тези хора. Защото от фактите, които те знаят, могат да се направят няколко многосерийни филма като Октопод. Днес и утре тук в тази зала на нашето Министерство на вътрешните работи трябва да бъдат изработени конкретни мерки за пресичането на така наречения балкански път на трафика на наркотиците. Ще се търси начин и за борба с изпирането на мръсните пари от продажбата на наркотиците. В работата на срещата участва и шефът на Интерпол, Реймънд Кендъл. Да пожелаем на всички тези хора успехи, по-големи от тези на Катани. Ние вече имаме много добро сътрудничество с България. Сега очакваме то да се осъществява на още по-високо ниво, като резултат от членството и в Интерпол, и като резултат от срещата, която ще се състои през следващите 2 дни. Ще бъде изработена цялата структура на това сътрудничество. Следователно, ви очаквате конкретни практически резултати? Абсолютно. Мисля, че има политическа воля да се направи нещо и според мен това бе срещата на министрите на вътрешните работи в Рим. Сега тази среща е особено важна, защото ще покаже как политическата воля се превежда в практическо приложение. България се присъедини към Международната конвенция за правата на детето. За това настояваше и екип 2 по време на предишното си дежурство. Единствената европейска страна, която още не е сложила подписа под конвенцията, това е Швейцария, но тя не членува в ООН. За подписването в Нью-Йорк предава кореспондентът на БТА Красимир Друмев. Директорът на детския фонд на ООН, УНИЦЕФ, е на мнение, че да се приеме такава всеобща декларация, въпреки политически, социални и културни различия на отделните страни,
е равнозначно всъщност на чудо. Според него конвенцията формира нови норми в международния живот. Сега България се присъедини към този важен документ. От името на правителството конвенцията беше подписана от Иван Сотиров, който е заместник постоянен представител на нашата страна в ООН. С този акт България поема и задължението да приведе своето законодателство в съответствие с постановките на конвенцията. И след тази хубава вест, докато, както подчерта Красимир Думев, България привежда законодателството си в хармония с Хартата за правата на детето, ще ви говорим за първите крачки в тази посока. Днес Григор Димитров, заместник министър на Народното здраве и социалните грижи, ни напомни, че бременните и майките с деца до 6 годишна възраст се ползват с безплатно лекарствено лечение при домашни условия. По-важното е, че от днес, от 1 юни, ще заплащаме с намаление 25% и лекарствата за децата от 6 до 14 години. Добавката е също важна. От днес безплатни лекарства ще получават и инвалидите от първа, втора и трета група. Още подробности по новото постановление ще научите към края на емисията ни. А сега детските репортажи в емисията ни. Започваме с честитка за мълчуганите от домовете за деца без родители. В момента те са около 65 000 тези деца. За другите не е нужно да изчисляваме, те са около нас и са добре. 1 юни в един от най-забравените домове за деца без родители. До обед децата са били на театър Ботевград и с това празникът завършва. Други посетители, освен нас, едва ли ще дойдат. Лекари тук няма, има на 10 км в Скравена, а лекари-специалисти още по-далеч, в Ботевград. Защо си така остригана? Ей, кажи, какво ще... Поради липсата на санитарни удобства, момиченцата са късо остригани. Това е спасение от въшките. Илиана има семейство само от 9 месеца, но разликата вече се чувства. Искам да имам майка и татка. 20 дена съм санал послушен, а дворската фрица вика да ми намерят майка, защото съм санал послушен и слушам учителите. Общежитието е в една сграда с пощата и селското училище, но децата учат отделно и въобще твърде малко общуват. А в съседната сграда се разполагат само кметът и секретарката. Светлият тоталитаризъм искаше да скрие тези деца, както и много други социални проблеми. Това не са общи приказки. Преди 8 години министър Александър Фол наредил този дом да се изнесе от Скравена, където е сравнително по-близо до цивилизацията и до човешката доброта. Самотните деца явно не е трябвало да бъдат в съседство с паметника, посещаван от високи делегации. Сега има идея домът да се върне в Скравена или да се настани в опразнените казарми на Ботевград, където условията са по-добри. Ботевградската община не обещава бързи промени. Планира се постепенното закриване на дома до 3 години. Дали до тогава ще настане край и на старата практика? Ще бъдат ли изведени сираците на България от нечовешката изолация, която прави много от тях бавно развиващи се, без да са по-лоши от другите? Сега фирмата Биопрогрес ви черпи по случай 1 юни. Кой сладолет най-много си харесахте? Мелбата е тук. Ами айде, вземи го. Заповядай. А ти? Кой сладолет си харес? Вземи го. Биопрогрес Пловдив разработи и започна производството на 7 нови вида сладолет с неизползвани до сега плодови аромати. Кокосов орех, ананас, кафе, индрише, киви, манго. А наскоро ще започне и редовното производство на сладоледови торти. Но днес децата вече имаха възможност в кафе Юнайт да опитат новите видове сладолет, включително и сладоледовата торта. За съжаление, точно днес на 1 юни много майки от Трявна сигурно са разтревожени за своите деца, които вече са в София, за да стъчкуват против незаконното използване на детски труд в училището за приложни изкуства в своя град. Пред сградата на Комитета за култура над 50 ученици и преподаватели разобличават своя директор Георги Георгиев, превърнал училището за приложни изкуства в Трявна в частно предприятие за уникални мебели. Георгиев има апартамент в София, изцяло обзаведен от ученически труд. Резбованият му таван в хола струва всичко на всичко 216 лева и 90 стотинки.
Учениците от Трявна очевидно се изявяват вече със звучие в хартата за правата на детето, но ние им желаем да се завърнат поживо, поздраво в родния си град и да имат успех. А сега до изборите остават 8 дни. Обръщаме за минутка поглед към това дело, като очакваме 60 чуждестранни наблюдатели в следващите няколко дни. Ние ще ви срещнем в момента с 5 от тях. Те са поканени от Българското сдружение за честни избори. Свобода на личността и морал в политиката. За това се бори Българското сдружение за честни избори, заедно с чуждестранните наблюдатели Джузепе Барбагало и Масимо Теодори от Италия и Лари Гарбър, Харви Фелдман и Дани Макдоналд от САЩ. На пресконференция днес те съобщиха някои препятствия към тази идеална цел. В списъка все още липсват имена на избиратели, но за това пък тук-таме са включени така наречените мъртви души. На места в избирателните комисии няма представители на опозицията. Голяма част от българските турци в чужбина остават без възможност да гласуват. В страната съществуват инциденти на насилие. На въпроса коя политическа сила според тях е заинтересована от фалшификации, отговорът бе никоя, защото ако стане известно, това ще коства не само репутацията на тази партия, но и международния авторитет на България. Във Вашингтон има оптимизъм по германското обединение. Ето информацията, днешна информация за действията на двете страни към тази насока. Правителството в Бон отпусна 25 милиона марки за разяснителна кампания сред източно и западно германците. Тя трябва да ги убеди, че икономическия съюз между тях е добро дело. Днес в Берлин се срещнаха министрите на външните работи на двете германски държави, Геншер и Мекел. На пресконференция след срещата и двамата изразиха задоволство от постигнатия напредък в разговорите за обединението на двете държави и подчертаха значението на разговорите Буш-Горбачов за бъдещето на Германия. Без ГЕРБ е Народната палата на Германската демократична република, която прие пакет закони, които фактически въвеждат западно-германското законодателство. От вчера гербът беше свален от всички официални места. За сега той ще остане единствено върху националното знаме и върху банкнотите, които ще са в обращение до 1 юли. Въпреки резултатите от изборите през месец март, ръководителят на партията на демократичния социализъм на ГДР Грегор Гизи постави на дневен ред въпроса за провеждането на референдум за начина на обединяване на двете немски държави. Според него това е в интерес на гражданите на ГДР, които могат да загубят много социални придобивки. Новините от Съветския съюз. От днес правителството на Латвия въвежда купонна система за хранителните продукти поради паническото опразване на магазините след декларацията за независимост от 4 май. Литва е сключила договор с Полша за внос на много захар и растителни масла. Доставките вече са започнали, но цените ще бъдат твърде високи. И двете информации са на агенция France Press. Парламентарни сесии има в Москва и Киев, а Върховният съвет на Съветска Молдавия реши на снощната си сесия да признае независимостта на Литва и да установи дипломатически отношения с нея. Някои депутати се обявили против формулировката за дипломатическите отношения, тъй като тя била признак, че Молдавия е склонна да продължи пътя си за спечелване на независимост от Съветския съюз. Литовският ръководител Виталтас Ландсбергис пристигна в Москва от Прага и изрази задоволство от посещението си, главно поради чехословашката позиция по независимостта на Литва. Ландсбергис се срещна в Москва с новоизбрания ръководител на Руската федерация Борис Елцин. Американската телевизионна компания CNN съобщи, че двамата са обсъждали бъдещите отношения между Руската федерация и отцепилата се Литва. Генералната прокуратура на Чехословакия провежда разследване за размера на незаконно придобитото имущество от чехословашката компартия. На пресконференция в Прага на гражданския форум бе съобщено, че документите ще бъдат предоставени на правителството. Според последната анкета на изборите следващата седмица големият победител ще бъде именно форума. За него ще гласува 42% от анкетираните. Следващият блок репортажи започва с проблемите на днешните български арендатори и завършва с безпроблемието на хората, напуснали преди много години България, за емигрантите. Ще ви разказваме за тези хора, тъй като предположенията за техния брой варират някъде от 30 000 до 4 милиона. Ще го правим обаче с мисълта, че на тези, които са в България, също трябва да им е хубаво. Как?
Добре, първата реколта от тази овощна градина. Погледнато отгоре от управленския етаж на ТКЗС село Лешница, вероятно да. Погледнато отдолу през загрижения поглед на Георги Тунов и Деко Неделчев, едва ли. Днес те ни поканиха тук, за да погледнем отстрани на първите 100 декара земя, дадена под аренда в Софийска област. От пукнатините на договора от несъвършенствата на указ 922 са избояли плевели, които задушават не само тази градина. Така че, докато двамата млади мъже недоволстват над подписания между тях и ТКЗС-то договор, вие още от сега можете да се наредите на опашка за първите ранни праскови. И заедно с вас и Богомила Косатева, която предаде този репортаж. При недостига от селскостопански земи в България, 46 декара оранжери в село Болярци, Пловдивска област, са постеяли от 85-та година. Постеяли се, защото конструкцията на оранжерите се оказала неудачна, но пък амортизационните отчисления са се изплащали редовно. 100 лева сме дали на декар, ние сме ги дали, въпреки ще ги дадем. Такъв ни е договор. И след той, че 2 тона трябва да дадем на теки и сето задължително, че... за второ направление, като тие пък ще вземат валутата на теки и сето, дали? И така. Това, което изкараме повече, ще го, си го даваме на теки и сето, като че той ще ни си плати парите повече, като изкараме, дали? И ня двата тона пак не си ги плаща. Сметката на арендатора. Обичайният добив от декар домата е 4-5 тона, така че повече от 3 тона остават за продажба на пазара. Сметката на ТКЗС. Всеки парцел да се обработва, да няма постоящи земи. Валута, срещу която ще се обновява машинния парк, ще се модернизират селскостопанските работи. Бъдещето, то ще зависи от резултатите, но от конкуренцията, защото добрите стопани в Болярци не са само в ТКЗС. Там е създадена вече и частна семейна фирма, която също ще отглежда домати. Аз не знам дали другите мислят така. Аз мисля за тези нас по-възрастните, които сме налево и надесно по света, може да бъдем полезни на една бъдеща власт в различните области. Тези, които са живели във Франция, много добре познават Франция, отколкото друг, да кажем, и когато може да бъде полезен на правителство или на министерство, или на кмет, или на организация, да каже, ето Франция това, това можете да правите с Франция, на това можете да разчитате. Едни да бъдат полезни като архитекти, други като инженери, трети като търговски специалисти, полезни по финансови отдела и така. България за пръв път от освобождението има изключителния шанс да има емиграция по целия свят. Снощи ви показахме репортаж за обгазяването на Русе и за мерките, които предприема Екогласност. Днес... българският посланник Букурещ е предал в Румънското външно министерство устно послание на председателя на Министерския съвет Андрей Луканов до неговия румънски колега Петре Роман във връзка с вземането на неотложни мерки за прекратяване на обгазяването на района на Русе от химическия комбинат в Гюргево. Така изглежда пекинския площад Тянанмън днес, почти година след като части на китайската армия със сила го освободиха от студентите, които настояваха за демократични реформи. Милиционерите може би трябва предварително да охладят страстите на тези, които биха се опитали отново да демонстрират. Хиляди демонстранти преминаха през алжирската столица, те настояват за истинска демокрация, а демонстрацията е част от проявите преди насрочените за 12 юни избори за местни органи на властта. Мирната демонстрация е по призива на ръководителя на фронта на социалистическите сили Хусейн Айн Ахмед. Правителството на Беназир Бхутто е пред най-тежкото си изпитание във връзка с кървовото насилие в пакистанската провинция Синд. В град Карачи от вчера е въведена войска, която охранява всички главни пътища, държавни учреждения и банки. Комендантски час се в сила в няколко района на този най-голям град в Пакистан, където от 2 седмици има насилие. В Лондон Маргарет Тачър посети музикалното студио Аби Роуд и показа, че владее ударните инструменти. Президентът на Републиката Петър Младенов е поздравил президента на Република Италия Франческо Косига по случай националния празник на страната.
Днес главнокомандващия Обединените въоръжени сили на държавите участнички в Варшавския договор, армейски генерал Пьотър Лушев и началник щаба на Обединените въоръжени сили, армейски генерал Владимир Лобов, посетиха Министерството на народната отбрана. Състоя се беседа с ръководния състав на Министерството по текущи въпроси, свързани с развитието и усъвършенстването на Обединените въоръжени сили на държавите участнички в Варшавския договор. В Централната избирателна комисия са постъпили оплаквания от няколко места в страната, че служители на народните съвети не са осигурили възможност на някои от основните политически сили да организират предварително обявени свои предизборни събрания и митинги. На 31 май изтече срокът на издаването на удостоверение за гласуване, което означава, че такива документи до деня на изборите повече няма да бъдат издавани. В най-кратък срок на вниманието на гражданите ще бъдат изложени актуализираните и прецизирани избирателни списъци. Това не означава, че те са окончателни. До 9 юни събота гласоподавателите могат да правят искания до народните съвети за вписвания в избирателните списъци, за отстраняване на неточности и грешки. Лицата, които не фигурират в актуализираните списъци, ще бъдат записани в допълнителни, за да могат да участват в изборите. Гражданите, които ще гласуват на 10 юни другаде, въз основа на удостоверение, т.е. не по местоживеене, на 17 юни трябва да гласуват на същите места, където са гласували на 10 юни. Българските граждани, които ще дойдат да гласуват в страната от чужбина, ще могат да упражнят това свое право и без да са вписани в избирателните списъци, само като представят своя задграничен български паспорт. Министерският съвет реши да се увеличи на 120 лева месечно минималният размер на личните пенсии за изслужено време и старост при пълен трудов стаж, на личните пенсии за инвалидност поради общо заболяване и трудова злополука, както и на личните пенсии за старост по отменения закон за пенсиониране на земеделските стопани кооператори. За тази цел бе одобрен проектозакон за изменение и допълнение на закона за пенсиите. Предлага се на бъдещето Велико народно събрание да разгледа и приеме с предимство одобрения проект. За него ще бъдат необходими 248 милиона и 200 хиляди лева и той ще обхване 1 милион 239 400 пенсионери. Министерският съвет възложи на Комитета по труда и социалното осигуряване и на Министерството на финансите до 30 юни тази година да внесат предложение за система за осъвременяване на отпуснатите досега пенсии с оглед да се осигури по-голяма социална справедливост. Целта е тези пенсии да се приведат в съответствие с пенсиите, които се определят при сега получаваните заплати за същите длъжности. Установява се и следните максимални месечни нормативи за социални помощи. За едночленно семейство 100 лева, за двучленно 170, за тричленно 240 и по 70 лева за всеки следващ член на семейството. В тези размери се включват и собствените доходи на подпомаганите лица. Когато в семейството с ниски доходи има хора с увредено здраве, помощите се увеличават с 30 на 100. На инвалидите от първа група инвалидност, използващи чужда помощ, ще се заплащат таксите за телефонни услуги в размер не повече от 50 лева на 3 месечи. На 28 април Министерския съвет прие постановление номер 38, с което се урежда реда за определяне еднократно обезщетение на репресираните лица след 1 януари 1946 по политически причини, публикувано в брой 38 на Държавен вестник от тази година. Днес към споразумението за ненасилие, спазване на закона и правата на гражданите се присъединиха нови движения и съюзи. За клуба на репресираните след 45-та споразумението подписа неговият председател господин Баталов, член на Координационния съвет на Съюза на демократичните сили. Вчера други партии и организации се присъединиха към споразумението. С особено мнение, чрез декларация, подписа и Алтернативната социалистическа партия. По този начин към днешна дата споразумението участват 83 политически партии, движения и организации. Колко дълга ще стане тази нишка до неделя? Това е въпросът, който трябва да вълнува варненци през тези дни, защото инициативата от София да се хванем за ръце на 3 юни за нашите деца беше прегърната от работничките в завод Дружба. И се роди още една идея – да сплетат нишка в бяло, зелено и червено, която да осучат около хванатите си ръце и да кажат България над всичко. Рано тази сутрин в младежки цех синя смяна наред с приключването на месеца започна усукването на бяло-зелено-червената нишка от отпадъчни материали. Щафетата пое и червена смяна. Нали желанието на всички майки е едно?
да растат нашите деца здрави, щастливи и в мирно време. Затова изплетохме тази нишка. А кои ще подкрепят вашата идея? В град Варна има много предприятия, където работят много майки, много жени безпартийни, които желаят децата да растат в мир. Заводите 1 май, Христо Ботев, нека със свой материал изплетат символичната триколорна лента, с която да покажат желанието да живеят тяхните и наши всички деца в мир и щастливо детство. Нека изплетат тази нишка и да дойдат на най-подходящото място във Варна, в детския комплекс пред тази статуя с деца хванати за ръце. Тези деца в неделя в 11 часа очакват своите майки. С завод Дружба във Варна, нишката заплете за екип 2 Валя. Скъпи домакини, искам да споделя с вас последната си кулинарна находка. Аламинът. Рецептата е съгласувана с Министерство на народното здраве, Сдружението за честни избори, БСП, СДС, БЗНЦ и всички останали партии. Вземете един лист и записвайте. Взимаме 1 кг пресно измито червено месо. Оставаме го в предизборното блюдо. 2 сини патладжана, донесени ми от приятели от капиталистически страни с развита пазарна икономика. Настървам 1 куражев морков. Гарниране на вкус с 1 еко чушка. 1-2 щипки зелени детелини. Поръсваме с сини, зелени, оранжеви, червени, розови, пембени, каквито искаме лентички. За изтънчени вкусове една специална подправка. Така, приготвеното ястие. Разбъркваме хубаво. Така, приготвеното ястие се остава да престои до деня на изборите. Който не гласува, не трябва да яде. След този сюжет искам да ви напомня, че продължава конкурсът на екип 2 за репортаж на седмицата. Наградата е 1000 лева и ще бъде обявена на 11 юни. Мислехме тази вечер, в деня на детето, да пощадим децата си от лоши вести. За съжаление, това се оказа невъзможно. Уважаеми зрители, след малко в края на емисията изявление по повод последните нарушения на обществения ред ще направи министърът на вътрешните работи генерал-полковник Атанас Семерджиев. А ние само ще подготвим неговите аргументи с сюжета, който получихме днес от Шумен. Днес по булевард Симеон Велики в Шумен мина тъжно шествие. На 31 май, около 2 часа след полунощ, бе убит 26-годишният Жулиен Веселинов. За случилото се разказва Красимир Ангелов. Идоха там някакви пияни. Цивилни бяха. Не знаехме, че са войни. Фърли се камък на мен, щупи се прозореца. Един от тях заради пистолет в заведението и излезе навънка и гръмна. И след това, нали, заведението приключи, ние излязахме и прекаяхме с тях, нали, без да се караме, без нищо. И две момчета от нашите се щепкаха, нали, но бе са приятели, един идва там да се меси. Аз му казах, че ще се оправят. И тръгнахме надолу, нали, всичко се размина. Един от тях извика, върни се, се разберем. И двама от тях изкараха пистолети. И не вярахме, че стрелят, нали. Само един е стрелян. Гръмна първия път, нали, в земята беше. Гръмна, нали. Втория изстрел, като гръмна, ние се чуихме къде е с кримата, беше на платното. И третия направо го поваля, точно в сърцето. И сега обещаното изявление и обясненията на министъра на вътрешните работи генерал-полковник Атанас Семерджиев. Записах го. Заставам пред телевизионната камера поради станалите през последните две денонощия няколко происшествия с твърде трагични последици. Ще започна с инцидента в Шумен. Той става пред нощта на 31 май към 1 часа.
пред сладкарницата в централната част на града, група курсанти от Висшето народно военно артилерийско училище, заедно с дама офицери, капитан и старши лейтенант Люлин Стефанов Луканов, прибирайки се, забелязали група от четирима млади хора, двама от които се биели. Един от офицерите с курсантите се намества, за да ги разтървава. С това се предизвиква намесата и на останалите и става общо сбиване. Пострадали има и от едната, и от другата страна. В тази обстановка старши лейтенант Люлин Стефанов Луканов, съпровождащият курсантите офицер, извадил пистолет. Стрелял три пъти във въздуха, четвъртият път в земята. От последният изстрел е пострадал Жулиен Веселинов Пенков от Шумен, който е починал в болницата. Дали този изстрел, последният изстрел, е в земята или по-невнимание е даден върху починалия, ще се установи след приключване на следствието. Офицерът веднага с тези стрелбата се е явил в регионалната дирекция на вътрешните работи, предал е оръжието си и се е поставил на разположение на следствието. Следствието е възложено на военната прокуратура Варна. Води се от следователят Ганчев. Той е приел делегация от Съюза на демократични сили в Шумен и я е запознал с всички събрани до този момент данни и факти. Така ще постъпва и занапред. Прекъснат е един живот. Споделям скръпта и изказвам най-искрени и дълбоки съболезнования на близките и приятелите на пострадалите. В насилието няма логика, няма разум. Затова трябва всички заедно да издигнем пред него непреодолима преграда. Другият случай стана в Димитровград. Следствието по него вече е приключило. Заповядано е всички документи, цялата информация да бъде представена в Министерството на вътрешните работи. С нея ще бъдат запознати и всички заинтересовани страни. Касае се за действие на един служител от Министерството да задържи един силно пиян водач на кола. Готови сме да публикуваме всички следствени материали. С това отговарям и на вестник Демокрация. При пътно-транспортно происшествие близо до град Пловдив са загинали двама дейци на Съюза на демократичните сили от Пазарджик. Разследването е показало, че при мокър път лека кола Лада с кюстендилски номер е влязла в насрещното платно, в резултат на което се е получил тежък челен удар с колата, в която са пътували дейците на Съюза на демократичните сили. Следствието е приключило, материалите са предадени на съда. Нещастен случай тази нощ е станал и в Ракитово. По мое нареждане, днес за проучване на всички обстоятелства, при които са станали споменатите происшествия, за изключение на инцидента, с изключение на инцидента в Шумен, заминава екип, начало с ръководен служител от системата. Надяваме се, че заедно с него ще тръгнат и членове или представители на Координационния съвет на Съюза на демократичните сили и журналист
от вестник Демокрация. Утре вечерта в програмата Панорама по тези инциденти ще бъдат обявени крайните резултати от разследването, извършено от споменатия екип. Министерството на вътрешните работи съобщава, че происшествието с загиналия ръководител на СДС в Ракитово е станало в Велинград. Екип 2 ви пожелава спокойствие и добро здраве. Приятни почивни дни!